Full steam ocean. That's what it's all about. As I walk through the valley of the shadow of death, I take a look at my life and realize there's nothing left. Cause I've been blasting and laughing so long that even my mama thinks that my mind is gone. But I ain't never crossed a man that didn't deserve it. Me be treated like a punk, you know that's unheard of. You better watch how you're talking and where you're walking, or you and your homies might be lying in chalk. I really hate the trip, but I gotta low. As they croak, I see myself in the pistol smoke. Fool, I'm the kind of G the little homies wanna be like, on my knees in the night, saying prayers in the streetlight. Ми аз се казвам Кокиче Здравко, всички ме знаят като Коста, бе много пряко рием и съм номиниран за гангстър. Давид Лепилота, Вискалето. Аз съм Ники Бронзовия и сме номинирани за криминално проявени. Гангстери, да. Казвам се Става и съм номиниран за гангстери. Викат ми бандата. Димитър се казвам, всички ме знаят като Жечев и Ал Капоне ли беше този път? Да. Ето Ал Капоне, алкохолик, той е едно и също. Еми всичките ми фенове знаят това, какво ме прави, недосегаем съм. Три години вече пътя да ми изгонят от това училище, но аз още си следя тук, както виждаш. Един от малкото хора съм в тази гимназия, които притежават нужните качества и черти на характер, които изграждат така фигурата на един истински гангстър. Не знам, това просто във филма съм си, защото така по-изнася, не знам какво да кажа. Живея си в мой свят, чуето. Нямам представа. Значи като почнем от рекети, ДДС измами, имам няколко кухи фирми там и регистрирал съм, че изнасям продукти за Италия, но всъщност то, че ДДС. А освен това продавам и бележки. И крадем бутиково уиски. Да. И влизаме с злом в бунгала. Контрабанда. Значи в досието имам две неща. Едното е за хулиганство, като бях малък и си опих предното стъкло на един тир. Другото е за влизане в злом, като преди няколко месеца това ще му сложим отпред. Нахухме с Християн и Павел в една банка на покрива на банката, точно вечерта преди да дойде папата в града. И да, малко излязоха там 7-8 някакви маскирани мъже, айде на земята, глупости, после в полицията там в района цяла нощ. Така. Да, и не са ме хващали. Само дребни джебчисти. Това прав го махнете, моля. Не съм филмиран, те останали са филмирани там конкуренцията по-скоро. Значи, да си филмар, честно казвам, според мен е много хубаво нещо. Филмарите са просто по-емоционални хора, които се опитват да разберат нещата по малко по-дълбок начин, от останалите хора. Така че, да, според мен наистина е много хубаво нещо с филмари. Няма нищо лошо. А, добре. Не сме филмари, а лепилари. Живота така ме накара. Еми, ирония, полицията са ми като подчинени по-скоро. Нищо не мисля за тях. Значи ти си вече минал на много стабилно ниво, що ми ирония. Разбира се. За работа. Да, значи на въпроса бил ли се задържаш, отговориш от твърдо не. Е, естествено, как ще съм задържан аз? Аз не съм като конкуренцията да ги задържат в бели джипове. Уважаваме ги. За пътя. Само хубави неща им желая на всичките. Тя ни пази. Тя е най-доброто, което може да се случи на една държава. Какъв бизнес е маняк? Аз не продавам, аз само произвеждам. Произвеждаш. Знам се във всички сектори. Имам пръст в сектора. Еми, подвизавам се, да. Няма на психоложка. Само на психоложка. Не съм чул, че в 6-то има Мики Маус на сцената. Не. Васил Бошков. Мики Маус. Е, аз съм котката, тя е мишка. Като Том и Джери. И тя те гони на остат. А, не, не съм, не. Чай, че то бата си ебал майката това. Че не мога хвана тая мишка, обаче аз хващам мишките сам. Не радваш шарката. На кръците от сам вкъщи.
сега сме... Е, тук лобе на почивка. Пред вкъщи. Пред вкъщи, тук малко лобе на почивка. Маре по-бързо, че ми свършва. Опа, идват да ви приберат, момчета. Айде, давай, тръгвайте. Ей, ми от време на време, но не ходя само на бунгало, аз по принцип не спя. Аз си спя в апартаменти там на бърдец, които имам. Които не са част от черната икономика. Аз заради това съм се записал в това даскало, къде си тия въпрос. Значи от 9-ти клас не съм пропуснал боровец, гърдея се със себе си. Тогава обещах на Мишо Гарев, той беше едно от тия 9-8 много готин, че ще направя всичко по силите си да запазя боровецката традиция, като сам 12-ти клас ще организирам и така, и си го изпълних, така че съм много горд себе си и да. Словина си е моите кайзерин, винаги била и винаги ще стане. Бит се и си живете живота и това е.